Тъмната. Аз се казвам Феникса. Аз се казвам Тъмната Сянка. Аз съм Пепелянката. Трети епизод. Смърт. Така, в днешните ни епизоди се разпространяват много екшени, но да ти кажа, че по-добре гледайте на там, млади зрители. Това е твърде опасно. Не го правете вкъщи. Правете го вкъщи! Имайте и насам! Така, на 3. Марта, пустилайте. Така, моля ви. Сянка, давай. Кажи. Тъмната Сянка. Аз се казвам Феникса. Аз се казвам Тъмната Сянка. Аз съм Пепелянката. Четвъртия епизод. Порасване. Сбърка. Няма значение, аре. Сега ще прескоча басейн с акули. Там дето е затворен под земята. Не са затворени, но така го измислиха. Това е голямо. Това да бъде Така, моля ви, искам много харесвания, коментари и яя. Алоха, Калатоха, Алоха. Съм номер 1. Аз съм номер 1. Ата. Скаче! Така бе, много високо бе. И мислката, скача по-ниско от баба ми. Люлей силно. Аре, Люлей силно. защо ще се спре? Вижте, че прескочи и тази пак.